ще ми помага. Ще направим една песен в Стара Загора, 96-та година. 96-та година в Стара Загора се явихме там на ромския фестивал. И тогава ние с тази песен, защото е ромска песен, тогава спечелихме... Авторска? Не е авторска, тя е народна. Тя от народа е дошла. Ага, тази песен. А вие сте изпълнили? Обаче ние изпълнихме и този господин, който ни водеше от Плевен. Той ни я даде тази песен в последния момент, защото видяхме другите оркестри, всички както и ние, бяхме тръгнали да правим някакви турски мелодии с цигански текст. А то тогава тръгна тая мода. И точно, точно тогава тръгва и ние се забивахме както наши оркестри, върху няколко други оркестри. И ние в последния момент правиме 360 градуса. Завъртаме и правиме тази песен. И тогава, защото ромска звучи по този начин, тя е весела песен. Такава създава настроение, че се радва така като ритмика. И тогава и даже първа награда ми даваха в Стара Загора за това, че ромска песен така е изпълнение, всичко беше добре. Айде сега да направим тази песен. Някои от момчетата може да не знаете, са по-млади. Мети и Денис. Те са по-младите. Еми, по-младички са, ама... Може да сме прави някога, не помня. Сега ще видим. Thank you.